Успява ли FM Център да спести финансови средства за теб с Ad Management? При всички положения, защото да речем информацията, която един акаунт менеджер може да обработи чрез FM Center, може да обхване N на брой, зависи от капацитета на човека, който е служител, зависи от задачите, с които е натоварен и ангажиментите, но да речем, ако без някакъв софтуер този човек трябва всичко да прави чрез имейли, таблици, лични съобщения, индивидуални разговори, то тогава той, да речем, може да поеме 2 обекта, хипотетично. Използвайки софтуер, този човек може да бъде много по-продуктивен, да поеме повече от 2 обекта, 4 или 5, зависи колко опит е натрупал, колко е възможно за него да поеме, и това релевантно спестява пари като брой служители и в същото време може да даде възможност на един служител да получава доста по-добро заплащане. Първо. Второ, на самите клиенти това ще им бъде доста по-финансово изгодно, защото да кажем, че 5 обекта ще си делят един property manager и по този начин и за тях ще е по-изгодно финансово.